Здравейте хора, добре дошли в още едно клипче. Днеска ще се качвам в новата мотриса Шкода на БДЖ до Перник. Днеска е 14 август, този влак ще бъде КП 5231 и ще го извоза до Перник и после на връщане ще взема един друг. Ето как изглежда отстрани влака. Съжалявам ако много тепери камерата. Изглежда добре камерата, а не камерата, мотрисата. А ето го София Драгоман влака. Вътре изглежда добре, с тези зелени седалки. И сега ще се кача да ви покажа отвътре. Ето ни отвътре, вътре е хладно. Както виждате има място за колела. Ето тук седалки има. Даже може да пробваме седалката как е. Ето и как е отвътре. Има си малко телевизорче отгоре. И да, сега ще отидем най-отпред при кабината. Тук пак има ширини, да ръка. Тук има стълби. Тук няма врати, като при 300 серия мотрисата Desire. И ето, тук пак седалки, там са машинистите, тук са има отделение за багаж, си сложите отгоре. И там е строверито, ягодката. Ето ги пак вратите, логото. Ще направя път да минат машинистите. Така. Ето я ягодката. Ето и той сега снима. Да, за ютуба. Ти забеляза ли нещо? Какво? Кое? Тук има бутони за спирка по желание. Да, знам. Ще го цъкна, като слизаме на Перник. Няма нужда, то си спира там. И това е изобщо. Това е какво съдържа тази мотриса. И надявам се да ви хареса клипчето. Моля да се абонирате за канала и да харесате клипчето. И чао от мен.